Уважаеми зрители, с господин Кръстю Гешев се намираме в местността Айкъна, която се намира на 5-6 км от село Величково. Бай Кръстю ще ни разкаже какво се е случило тук. Бай Кръстю, какво се е случило тук след 9 септември 1944 година? На мен какво се е случило? Тук, в тази местност, какво се е случило? В тази местност се е случило с изкарване, които са ги обвинявали и са били съпротив тях, са си ги убивали. Тук са ги изкарвали, убивали са. От аз през това време бех на фронта, за не мога да послуша имена. Имена не мога да послуша, кой убивал и кой не. А тук, като аз като работник в кариерата, от 1953 година съм заработил тук в този баир до 1968 година. Тук си берехме череш, имаше череши по-мизовски, довадам се си бере и минаваме край кладенеца и Борис Кузев, понеже това по-възрастен от мен беше, ми сочеше кладенеца, къде са ги фърляли. Ама него пак е му казвам, той не е участвал. Пак му казвам. После разбрали се кои хора са били убити тука? После, след години, разбрахте ли? Ами тези същите си ги има в книга, те оттам ги знам. Воне ден Иван Кузев и зачете някои. А знаеш ли кои са били убийците им? Не мога. От село Величково ли са убийците? Но от Величково са, не са в друго место. От селото. Челъков участвал ли е в убийствата? Еми това, не знам, поне съм на фронта и тези такиви тайни не ги издават толкова. Укриват се. Кой какъв е бил? А живи ли са ги докарвали тук или мъртви и полумъртви? И как са ги трепали? С куршуми, с вили, с брадви? Еми, леко, сега това, как да го кажем, нали? Щото друго да видиш, друго да чуеш, нали така? Какво знаеш ми кажи? Каквото си чул ми кажи? Тук са докарвани убити, неубити, дозоубити, пърляли си и фланци, това. С какво са ги докарвали до тук? Имаш общинска каруца. Аз така разбирам, че в общината, в мазетата на общината или в старото училище са ги изтезавали и който е убит и него го качват заедно с полумъртвия и него го качват и тук ги доубиват. Не точно това се било. Това иначе не може. А освен тази дупка, тази место, знаеш ли други такива масови гробове тук около село Величко? Масови гроби са течението на река Топонца на Герена, там имаше средорека. И там са ги избивали? Не, ние и сам. А има ли живи заравени хора в земята? Живи или полуживи? Как да кажа това, сега като не себе да го видя, това го кажа. За мен нека не е така, че са убивани и фърляни, друго какво мога да кажа. Майкънчо, виж сега, ти не си бил жив, когато не си бил роден, когато са обесили Левски. Но всички знаем, че Левски е обесен. Така и за тука, защо трябва да си участвал? Какво знаеш? Убийците не се ли хваляха в селото? Аз убих еди колко си фашиста. Аз участвах в убийството на еди кой си. Те имат тоя навик да се хвалят после. Да, но въпроса, за да се хвали, ти трябва да си с него. Да работиш нещо, да ти добиеш доверие, да си казва. Въобще се малко се укрива, закрива. А ти не си бил с тях на една маса? О, никога не съм бил с тях. Аз си бях на фронта, върна се пред новата година. От фронта и след пролетта, като изгледаме по полето, тогава взе да разкриваме тия работа. А хората какво говореха, като си дойде от фронта? В селото имаше ли, витаеше ли един страх? Защото аз знам, че до 1946 година в село Величково комунистите си извършвали убийства. Хората не казваха ли този изчезна с нощи? Този го няма вече втори месец. Този къде е? Не се ли питаха един друг хората? Миглеко, за да ми каже, за да ме пита, той трябва да ми има вяра, защото аз 46-та година казах, че не се занимавам с вас. Защото още как казах, се върнах от фронта на лапа в Гручовините. Защото като се връщам от фронта, ротният командир ни каза, кое е за вълнавка, изчистена картеж, изчистена зуб, кое е за вълнавка, си отива. Не ли кога си даса да зоде, да почнем да издаваме. А ти си виждал си този изруб Методи Шатаров. Какво можеш да ми кажеш за срещата си с него? Ще ти кажа. Методи Шатаров, това беше на
4 септември 1944 година. Нигнани от... Аз бях в Спеме, тогава Спеме в село Сараново, Сарамбей, селото Сараново, не в Карат. Закарани при върха Лабас, Пемаме, отнина там по горите, като се сам настръгнахме. И вече след обед се натъкна предните, челната стража се натъкна на партизане. Взее се пука, взее се реве. На нашия звонния командир от Батак беше Стефан Нещеро. Легайте тук, ние легнахме. Лежаме 20 минути и вика така, кой на къде види, бягайте, да върза от воли до фланга да си запазат. И като съднаваме ние в дерето доле, аз, Георги Пенчев Мачканов от Гелеменово беше командир на отделението. Иван Ватев от нашото село беше ми помощник мерач. Аз бех мерзал с сурнаме тримата в дерето доле. И ние с Иван Ватев тръгнахме, а Георги Мачканов се уби в растете, имаше момичета две. Ти им казва на къде се изтегват да бягат. А те шумкарки ли са тия двете? Да. А и той вместо да ги арестува им казва как да бягат. Така беше. И той беше ремсиското ми. И той ремси си във войската гони комунисти. Ама няма гони. Той звонния командир, който беше на този взвод, на бронеизтребителния взвод, баща му беше осъден. На звонния подофицер брат му избягал. От Весичево, Панов Шишенов. Комунист? И комунисти избягали. Много комунисти. Годен подофицер. И ние се гледаме как мога да ги запазваме. Той отиде при тия момичета и им каза. Откъде е чисто, че зад нас няма никой да се изтегва. Така им каза. А па ние двамата с Иван потегляме пъйта на 10-20 метра и намеряме човек паднал по ушите си. Паднал. Сигурно гръба е ударен. Ние го преобърнаме. Жив. Преобърнаме го и писаме го. Кой го стреля? Той нищо не говори. Само ни гледа. Дойде мачка на Георги. Той вика, какво става? Викам, бе, тук един наш човек е. Така му вика. Той се наведе на него. Кой се стреля? Вика, войници. Така каза войници. Ама не са го войници, тие са си го тие отцепали. Комунистите, шумкарите са го гръмнали в гръб. Тие си го отцепали, тие си го отцепали. Никой. И така си доказва. Понеже един партизанин, аз не знам, че това е Методий Шатаров, Лазар Кръстев Гешев от нашо село, след това говориме с него. Той е възрастен човек. Той Бай Лазаре, как беше тази работа? Тие му партизан застояме, бай добре, така му, бай добре. Как е ставало? Викам, това е Методий Шатаров бил, два дена живял там. Добре, бай Кънчо, вие сте пускали шумкарите да си изтегват? Ами, шумфали, викане. Бехме раз на кърдеси, си си така. Виж сега, вие сте показвали пътя на шумкарите да се спасат. Да. А после тези същите шумкари започнаха да избиват невинни. Те всъщност продължиха да избиват невинни хора. Ако вие ги бяхте арестували, можеш ли да това убийство да не бъде осъществено след 9 септември? Тези хора, които са натикани в този кладенец, да бяха останали живи. Глед какво? Сега, след 9 вечерта, мен 9 ме завари в село Сараньово, бех през нощта на съкресен пост до гробищата с Иван Ватев двамата. Там ни заведе звония командир, постави ни вечерта и престанало идва. Вика, тръгвайте, че отиваме на румънската граница. Отиваме на румънската граница. И ние се прибраваме, съм натръгнаваме надолу и вече като додоме в Звоничево, тогава разбраме, че има нещо. Селото Звоничево, може да бъде за Пазарджик шосето. Тогава разбрави, че народът излял по улиците и дига червуци. Народът дига червени знамена и умруци. И умруци, само и така. А в Сараньово, кога започнаха убийствата на гарата? Колко хора бяха изтрепани от комунистите на гарата в Сараньово? Чакай, там не съм бил. Ние в село Септември, ще ти кажа как. Първо ни закара в гара Белово. От гара Белово ни поднесе в едно село Дъбравица срещу книжния завод. Дъбравица стояме колко стояме от там, изместе в селото Септември. А в село Величково колко хора са унищожени, колко са изчезнали безследно? След 9. След 9, да. След 9
Иван Стамбулиски, господин консул, спас консула и Стоян Бузуров. Тези хора какво представляваха като хора? И като хора, дедо Стоян, син му беше полит затвори. Сина му комунист? Димитър. Син му Димитър, 19-ти ма полит затвори. В той другия му син, той имаше 4 души синове. Един го убия 28 година на 7 април. Го убия, защото беше, обичаше побил и тези две момчета го застреля. Да. След това Ангел се не занимаваше с нищо. Димитър беше в затвора, а па Илия, мой набор, връзник ми е, той беше пък секретар на втори район на Ремса. През това време, а след 9 го закара в Белене. Комунистите един друг се избиват. Еми, сега леко, въпросът е, че Илия е в 1939 година. Тогава се отвори втората световна война и разделя това Ренца на районе. Първи район става секретар Никола Тонов Чепилов. На втори район става Илия Стоянов Бузуров, за това въпрос не да и говорим. На трети район, не мога да си спомня кой стана, на четвърти район беше Александър Иванов Комсулов. На неразделение по районе. За Иле Бузуров мисълта ми е, че до 9-ти се каза на Ренсова група, да кажем, а след 9-ти го карат бебе. А колко нормални хора, които не са комунисти, са избити от селото от комунистите? А други не му убити. Само Лазар Чепилов, Лазар Иванов Чепилов. Защото има и Лазар Иванов Чепилов, има убит преди да е. Комунист. Да, я так. А другия пък, декто вземе ме попита за Мара Пелева от Сарая. Е, се слаба баща й. Но той е бил много измъчван преди да го убият. Този човек се тормози много, що го бе намерил да двама лъжи хвърлен в реката. Що помня. Двама лъжи го бе намерил. Тук се говори, че има над 30 души избити в кладенеца, да. Не мога да кажа колко, но ти не издигам. Друго е да видиш, друго е да чуеш. Казва, че в кладенец и след това с Борис Кузев, аз този кладенец не ми беше много познат, ама знам, че има. Там е работа на кариерата. И доме там имаше по милости чиреши, наверенци чиреши. Ама аз затова искам да се срещна с комунистите, за да кажат колко народ са избили. Самите комунисти ги искам. Тях ги искам. Те да дойдат тук да застанат и да кажат, тук убихме еди колко си. Никой жив. Нема жив у ним. Те, кои се убивали, нема жив. А същия Иван Васев, той ще го спомени и... Ама Иван Васев участвал ли е в убийствата? Едва ли са участвал, знаеш защо? Защото той е 24-ти набор, ние класен възнам от фронта, той беше в казармата. Да кажем, че има жив от политзатворниците им един, Георги Иванов Чусев, но беше пинен. Той беше доброволец. Край да му сочи за убие. Така ли е? Ама, бай Кръстьо, убийствата продължават до 46-та година. Е, това последния Лазар Иванов. Пред него са само тия, които са около 9. 5 човека и ти той, друг не му убит. Друг не му убит. Бре, той излезе така, че само комунисти са убити след 9 септември. Ти така го каза. Този, който е бил секретар на Ремса, убит след 9 от комунистите, само ти посочи 4-5 човека комунисти. Аз знам, че тук има над 30 човека само в този кладенец убити. Не, какво ще ти кажа? Но това не е само от нашето село. Аз знам, че не е само от вашето село. Тук са ги закарвали като на някоя клавница. От съседните села? Ни от тук. От съседните села. И съседни села, и отдалече са ги закарвали. Отдалече са закарвали. Не само от тук. Защото, като идвам на река Тополница, ако идваме сега,
ще видите колко голямо разстояние била сред реката беше пълна. Добре, бай Кръстю, може ли този масов гроб да изглежда по този начин сега, кажи ми? Може ли? Този масов гроб може ли да изглежда така? Една дупка запустяла, да. Един кладенец обрасал от всякъде с странаци, буренаци. Нямат ли тези хора, нямат ли наследници, които да дойдат тук да направят един паметник, един път да направят хубав? Глед какво, тук ми говореха хора, че са виждали цветя и свещи. Кога това? Коя година? След преди 5-6 години с това са си говорили помежду хората. Къде са тези хора? Имаш ли връзка с тях тук, да се срещнем с тях? Той случайно минал някой и видяли. Случайно минават. Добре, сега нали ще ни заведеш до другите масови гробове, които знаеш? Ми, къде знам, ще ти кажа. Ми, той тук има е само ноя време, не може се качим с колата. Кариера за къде е? Там имаше една дупка, пълна с кости, парцаре и такива. Това си го виждал? Еми, аз съм там работа. Там всеки ден съм там. Е, добре, как се чувстваше ти сред тези кости? И как се чувстваш? Чувствам се, че просто, как да ти кажа, не, как ще го вземе за приятна работа това нещо? Да виждаш човек невинен да го убива. Намираме се при поредния масов гроб, уважаеми зрители. Това е кариерата в местността Айкъна. И тук комунистите са избивали невинни хора. Докарвали са ги, полуживи, изтезавани преди това и доубивани тук с камъни, с вили и брадви. Представете ли си, уважаеми зрители, колко жестоки и безчовечни са комунистите? Изтезават и избиват абсолютно невинни хора. Намираме се на едно от лобните места, където има избити българи от комунистите след 9 септември 1944 година. Мурджов кладенец. Благодарение на нашия симпатизант Краси от село Величково, имате възможност да го видите кладенец. Уважаеми зрители, преди няколко дена той е дошъл и го е изчистил. Бил е затрупан с пръст, буреняци, камъни и какво ли не още. Запълват с обезобразените им трупове цели кладенци. Кой полужив, кой мъртъв, наблъскват го в кладенеца. А кладенеца е извор на живот. Вие, неуважаеми комунисти, съсипвате извора на живота. Тоест, вие сте против живота. Е, уважаеми зрители, това е село Величково. Хората се страхуват, а повечето са комунисти, както видяхте от реакциите им. Но все пак успяхме да открием три масови гроба. Надявам се някой от вас, гледайки това предаване, да се обади, дори да не живеете в момента в село Величково, да сте по други краища на България, да ми се обадите, да ме заведете, ако имате информация, разбира се. Нека пак да ви припомня, че права картата с масовите гробове и всяка дупка, всеки трап, всеки кладенец, всяка полянка, всяка канавка е важна. За да можем да обозначим, да сложим кръст, хората да ходят, да палят свещи, да слагат цветя, да правят помени, панахири за своите близки. Така че аз и екипът ни ще бъде много благодарен, ако отделите няколко минути от вашето прескъпоценно време и ни напишете няколко реда, в които да споменавате за масовите гробове. Пак ще ви припомня, че ни трябват имената на убийците и на убитите. След тази карта можем да направим друга карта с имена на убийци. Като се започне от Георги Димитров, Лев Главинчев и се стигне до Тодор Живков. Това беше всичко от нас. До следващата неделя, 15 часа. И Бог да ви пази от комунисти.